Здрава, Ми на точно нея така. да ни Тя вече ни здрава, гостува, така че много а че да вдъхте. е хубаво. Оставям за малко тортата ето там, за да не ни Добре. пречи. През това време се настанявай ти. Айде. Заповядай. Много се радвам, че си ми гостенка днес. Жилички. Моя приятел ми подарили ноември месец и се наложи да ги носа ноември. Носи. Ми да, ми ще го да правя. Абсолютно. Липсваше ли...